Една вечер хитър Петър видял, че на пътя пред портата му се търкаля кадията пиян. Кожухът на кадията бил захвърлен на страна. Петър се поогледал, па взел кожуха на кадията. На другия ден кадията се събужда и казва на слугата си: „Снощи някой ми е откраднал кожуха. Иди да го намериш и го доведи в съдилището.“ Слугата тръгнал из селото. Къде кого срещнал, все го заничал и се мъчил да познае дали това на него не е кожуха на кадията. Отишъл в кафенето. Там бил и хитър Петър. Слугата обикалял от човек на човек да разглежда кожусите им. Приближил се до хитър Петър, спрял се, позагледал се в кожуха му, засмял се, хванал го за ръкава и му прошепнал на ухото: „Ай, Петре, ела с мене. Кадията те вика в съдилището.“ Хитър Петър станал и тръгнал със слугата на кадията. В съдилището имало много хора. Кадията, щом видял кожуха си на Петровия гръб, веднага попитал: „Петре, от кога носиш този кожух?“ „От снощи“, отговорил хитър Петър. „А знаеш ли на кого е?“ „Знам“, поклонил се Петър и погледнал хитро кадията. „Снощи един пияница се тракаляше като свиня на пътя пред портата ви. Беше захвърлил там кожуха си на пътя. Аз взех и го облякох. Та на кого да е? Днес да види и да си го вземе. Ако иска, мога още сега да му го дам.“ Петър започнал да съблича кожуха. Не дей, остави“, зачервил се от срам кадията и махнал с ръка. „Носи си го със здраве. Не знам кой е бил пияницата.“